Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители! Процедурата ми е по начина на водене, защото преждеговорившият оратор си позволи да квалифицира въпроси, които му задават опозицията, като неадекватни. И вие трябваше да се наместите и да кажете, че като представляваш управляващата партия, той не може да квалифицира въпросите, а дължи отговори. Адекватно или неадекватно не е той, който решава. Това, което със сигурност не е неадекватно, е днес да се изсипват тонове фекалии във Варненското езеро и той да говори за преди 30 минути, както и е неадекватно... Към мене. Проблема. Благодаря, господин Зарков.